Премиерът на Великобритания Тереза Мей е подложена на силен натиск заради липсата на решения по проблеми, свързани с Брекзит. Въпреки усилията, които положихме и постигането на значителен напредък в преговорите по някои от съществуващите спорни въпроси, за сега не можахме да постигнем пълно споразумение. Преговаряме сериозно. Вече имаме прогрес по много теми, има общо разбиране и е ясно, че изключително много искаме да продължим заедно. Но по някои въпроси различията ни остават. Това налага допълнителни преговори и консултации, които ще продължат, но ние ще се съберем отново преди края на седмицата. И съм уверена, че ще доведем това до положителен резултат. Европейския съюз настоява да бъде постигнат прогрес по три основни теми в преговорите си с Великобритания. Сметката за излизането и от Съюза, границата с Ирландия и правата на европейските граждани в страната. Като основен проблем се явява въпроса с границите след Брекзит. След излизането на Великобритания, Северна Ирландия трябва да стане външна граница на Обединеното кралство с Европейския съюз. От Дъблин обаче са категорично против въвеждането на граничен режим между двете части на Ирландия. От друга страна, юнионистката партия във Великобритания не е съгласна Белфаст да получи специален граничен режим, което и дава привилегии пред Шотландия и Уелс, например. За сега никой от страните не изглежда доволна от посоката, в която се движат разговорите, а Ирландия има пълната подкрепа на Европейския съюз. Нека бъда ясен. Ако предложението на Великобритания е неприемливо за Ирландия, то е неприемливо и за Европейския съюз. Великобритания трябва да постигне споразумение с Брюксел преди следващата среща на върха на 14 и 15 декември. Това ще даде зелена светлина на разговорите за търговските отношения между Великобритания и Европейския съюз след Брекзит.